В дигиталния свят технологиите не просто съпътстват ежедневието ни, те го преобразяват. В образованието и професионалната реализация информационните и комуникационни технологии отварят врати към нови начини на учене, преподаване и работа. Този модул ще ви отведе в сърцето на дигиталната трансформация, където ще откриете как онлайн платформите, е-учебниците и виртуалните класни стаи правят знанието по-достъпно от всякога. Как мобилни приложения, мултимедия, игри и геймификация превръщат обучението в интерактивно преживяване. Как се изграждат дигитални компетентности, необходими за успех в една постоянно развиваща се среда. Какви възможности дават информационно-комуникационните технологии за персонализирано, гъвкаво и ангажиращо обучение, както за деца, така и за възрастни. Каква е ролята на учителя в новата дигитална реалност, като модератор, фасилитатор и вдъхновител? И още, интерактивни дъски, виртуална реалност, електронно оценяване, включване на обучаеми със специални образователни потребности и създаване на достъпна и равнопоставена образователна среда. В света на утрешния ден умението да използваме технологиите осъзнато и ефективно вече не е просто предимство, то е необходимост. Добре дошли в света на информационно-комуникационните технологии, където ученето става лично, смислено и дигитално свързано.